Добро утро на всички! Как сте днес след вчерашното рисуване? Много интересни неща споделяхте и много съм щастлива да виждам рисунките ви и разбира се малко повече информация за процеса. Аха, не се чува. Няма да видим. Дайте ми знак другите дали ме чувате. Чувам ли се? Виждам ли се добре? Добре, чува се. Значи, пробвайте отново да влезете в срещата, може би. Я да видим във Фейсбук дали ме чуват. Там още малко хора има. Да видим хората във Фейсбук, които гледат, дали ме чуват. Моля да напишете в коментар и дали ме виждат. Сега вече чувам. Добре, супер. Да приемам, че вече се чуваме. И откриваме втория ден на нашия маратон. Аз се обичам. Много ми хареса това, което исках да кажа в началото, е, че много ми хареса това, че споделяте, освен рисунките си и процеса, през който преминавате. Наистина през тези 21 дни ще преминем през много интересни емоции, положителни, не толкова положителни, но всички те са свързани с една наистина уникална трансформация. Така че препоръката ми е, приемайте ги такива каквито са, не влагайте емоция от гледна точка на това да ги категоризирате, дали е приятно, дали е неприятно. Приемайте всичко, което се появява по пътя във вашата рисунка и го трансформирайте. И понеже се говори на тема приемане, един от основните компоненти или едно от основните неща, които са важни за това да обичаме себе си и наистина да си показваме тази любов, да я усещаме, е да приемаме. Тя преминава през приемането. Защото обикновено тогава, когато се съпротивляваме на нещата около нас, на начина по който мислим, на начина по който изглеждаме, тогава всъщност ние не се приемаме. И подготвила съм ви няколко теми, свързани с приемането, и най-вероятно ще ви изненадам по начина, по който те са вързани към темата «Аз се обичам». Но пък нека да видим кой през какви преживявания ще премине и ще ми е интересно да споделяте как са ви се отразили. И днес ще рисуваме на тема «Аз приемам името си». Наистина би ми било интересно да споделите колко хора не приемат името си. Добро утро, Йонка! Ето вече имаме и хора във Фейсбук, които ни поздравяват. Надявам се, че се чува и там добре. И се връщам отново на темата за името. Казват, че всеки от нас идва с името си. И то е много специално, защото участва много активно и е много значимо за нашата реализация. За уроците, които имаме, за начина, по който разкриваме потенциала си, и то всъщност ни помага. Но много често така ми се случва да се сблъсквам с хора, които не си харесват името или не си го приемат, или има нещо, което е свързано с това име, което ги притеснява. И затова ви предлагам днес, независимо дали си харесваме или не си харесваме името, дали си го приемаме или не, нека да се свържем с нашите имена и да видим през какви емоции ще преминем, какви усещания и по какъв начин всъщност ще се усетим по време и след това рисуване. Защото приемането на името и на нас такива каквито сме, отключва много сериозен потенциал в нас. Така, аз вече обръщам камерата. Няма да продължавам с допълнителни мисли по темата. Сега ще си ги усетим и сега ще си ги измислим. Добро утро, Велина! Много се радвам, Дани!
Добре дошли на всички. Така, сега вече сме на път да си напишем и темата. Аз знаете, че ви препоръчвам и всъщност инструкторите по нейрографика препоръчваме темата да бъде с една дума или максимум словосъчетание. Може да бъде моето име, може да бъде и само име. Аз сега ще си я нарека име. Като разбира се, мозъкът ни знае за какво става въпрос. Тогава, когато го напишем, той вече започва да го отработва. По традиция ще си направим една минутка активация. Някои от вас вчера споделиха, че не им е достатъчна една минутка. Да, възможно е, съгласна съм. Може да си я направите и две минути. Особено тези, които рисуват на запис. Ако искате, пишете повече. Разбира се, че колкото повече пишем, толкова по-ефективен е процесът, който сме активирали. Но и с една минутка работи, с оглед на това, че ние също ще рисуваме и на по-малко пространство и по-бързо. Така, ако сте готови, активирам темата и засичам една минута, в която да пишем. Старт. Всичко, което асоциирате с вашето име. Как го усещате? Какво ви носи? Какви чувства и емоции идват? Може да бъдат и негативни. Всичко, което усещате. Всичко, което асоциирате в момента с вашето име. Пишете смело. Мина една минута. Можете да си допишете, разбира се, и нека да разгледаме думичките. Така. 14 думи съм написала аз. Виждам сред тях и конфликт. Първото, което ми се набива на очи. Така че, може би, няма да е лошо да си направи едно асо на същата тема. Там, където са се появили отрицателни думи във вашата активация, винаги препоръчвам АСО. Може да си направите същото, което правихме вчера. Но виждам и много хубави думи. Виждам моята баба, защото моето име е свързано с нея. Любов, сила, мотивация. Неща, които наистина усещам тогава, когато се свързвам с моето име. И те са части от моята характеристика. Така, дори в момента нахуват още думи в мен, защото процесът е активиран и аз усещам как още и още смисъл влагам в моето име. Интересно ми е да отбележите как се чувствате, какво усетихте, дали имате повече положителни чувства, мисли, емоции в момента. Дали имате някаква вътрешна съпротива, отбележете къде я усещате в тялото. И сега започваме да рисуваме, като ще рисуваме кръгчета и ще помоля всеки от вас да си изброи колко буквички има в неговото име и съответно да си, аз ще си го напиша, Ралица 6. Т.е. аз ще си нарисувам 6 кръгчета сега. Всеки ще си нарисува толкова кръгчета, колкото е неговото, съдържат букви неговото име. Колкото букви се съдържат във вашето име, толкова кръгчета.
И както ги усещате, няма правила. Няма правила за големина, за разположение. Те просто трябва да са 6. И можете, всъщност, като нарисувате тези кръгчета, да си помислите кое кръгче какво ви носи. Аз веднага мога да си сложа думички от активацията. Там имаше мотивация, любов, потенциал, развитие. Ще си ги заложа в кръгчетата, защото наистина така усещам даровете, които ми носи моето име. И аз ги приемам всички тези дарове, започвам да си нейрографирам кръгчетата и изпитвам наистина благодарност към моето име и всичко, което то ми дава. Защото то ми носи връзка с моята душа, то ми носи потенциал и в него всъщност е заключен моя потенциал. Така го усещам. И аз в момента, приемайки моето име и отдавайки му почет и значение за мен, аз отключвам този потенциал и се свързвам все повече и все по-дълбоко с името ми. А в активацията ми се появи конфликт и аз сега осъзнавам откъде идва той. Идва от така един конфликт, който е възникнал между моята майка и моята баба. Дали изцяло да взема нейното име, знаете традициите и те всъщност на много места все още повеляват детето да носи името на бабата, на дядото, първородно, второ и така нататък. И много често възникват и такива конфликти, когато нещо не се случи по волята на някой силен, примерно авторитарен дядо или някоя баба, която много държи детето да вземе нейното име едно към едно, така както е. Не буква, не част от името, цялото. Така че при мен имало такъв конфликт между майка ми и баба ми и в крайна сметка той не е бил разрешен по начина, по който на баба ми се е искал, защото аз не съм взела нейното име, но съм взела нейната буква. Замислете се и за вас, при вас, дали има такива истории и как си ги усещате? Дали това по някакъв начин ви е повлияло? Дали знаете за въобще за такава история? Дали някой е споделил с вас? Защото аз я знам. На мен самия разказвали и самата баба моя ми е споделяла, нали, че това по някакъв начин я е засегнало. И в интерес на истината, аз го забелязвам и в по-младото поколение, родителите ни, примерно след нашите баби и дядовци, след като окръглите, можете да започнете да пускате линии през всеки кръг. Нека през всеки кръг да мине вашата енергия, през всяка буквичка и към краищата на листа пускаме кръгчетата, в кръгчета пускаме линиите. Това е нашата енергия. Нека тя да премине. И това, което исках да кажа, е, че забелязвам как и до ден днешен има такова очакване, дори от нашите родители, колко е силен модела децата да бъдат кръщавани на тях. И не само, ами да вземат и името такова, каквото е. Много интересни такива ситуации наблюдавам. Но в крайна сметка майката, всъщност майката е тази, която трябва интуитивно да реши и да избере името на детето. Това е изцяло решение на майката. И всъщност аз си давам сметка, че майка ми всъщност тук много така силно явно е била свързана с себе си в този момент и не е позволила нейното решение да бъде променено. Замислете се и вие, може да говорите и с вашите майки, може вие да разсъждавате като майки, по какъв начин сте избрали имената на вашите деца.
Защото когато майката е избрала името, моето усещане е, че наистина детето ще го приеме и няма да има конфликт с името си. Аз лично си харесвам името. То всъщност символизира и е цвете. И съм се свързала с него, въпреки че така, когато станах, може би, студентка, тогава започнах да си го чувам цялото име. Винаги близките ми хора го съкръщават и приятелите ми. И много е интересно човек, нали, да си чуе в някакъв момент цялото име. Много е интересно усещането. Чак така си, в първия момент се чудиш към теб ли са се обърнали хората или не. Интересно ми е да споделите, имате ли такива усещания, преживявания. И в момента, разбира се, ви насочвам към това да се наблюдавате, как се свързвате с името си, какво усещате. При мен е едно невероятно спокойствие, ме обзело, много ми е приятно, много ми е леко, с лекота се свързвам. Няма съпротиви, няма някакви тревоги и притеснения. Наистина много добре, много леко ми тече процеса. Така го усещам. И продължавам да си пускам тук още малко линии и, разбира се, почти съм готова да започна да слагам и цвят. Знаете, повтарям правилата в метода на нейрографика, когато сте се изморили или ако имате нещо друго, което ви е по-важно в момента. Стигате до окръглянето и после можете да спрете и да продължите по-късно или утре. Но много е важно да сте окръглили. Ето, аз сега регистрирам още един факт, че съм ожадняла, така че ще пия вода и, разбира се, препоръчвам на всички до вас да има вода. Аз усещам топлина. Чудесно, много добре. Но това говори за един активиран процес и свързване. Така че наблюдавайте се. Може да си разсъждавате и върху това как точно са ви свързани буквичките, кое кръгче е по-голямо, по-малко, означава ли нещо това за вас. То няма някакво значение за мен или за някой друг, то има значение за вас. Така че няма никой да ви каже какво означава това. Търсете вие смисъла. Търсете вие смисъла и, както обичам много често да казвам, даваме препоръки, какво да се добави, какво да се сложи, но правете го според вашите усещания, според вашата готовност. Всеки инструктор дава препоръки, за да може да подобрявате и техниката. Нали, тези, които са по отношение на техника, т.е. окръгляне, архетипиране, нейролинии, се опитвайте да ги спазвате, за да ви е ефективен процеса. А вече колко линии да сложите, как да ги разположите, това са вече, дали да добавите още нейролинии. Това са препоръки, които ние също даваме, но те не са изобщо свързани с техниката и там можете вие да си решите дали да следвате тая препоръка или не. Това е вече въпрос на ваше усещане. Започвам да нанасям цвят. И тук правилото, напомням го за всички начинаещи, минимум две фигурки оцветяваме в еднакъв цвят. Можете да оцветявате и с маркери. Разбира се, по-бързо става, с оглед на това, че сме гониме и някакво време тук в този маратон. Но имаме достатъчно време до тези рамките на 30 минути да оцветяваме и с молив. С маркер става малко по-бързо. Това е моя опит. Разбира се, всеки си има различно темпо, всеки си избрал различна големина лист, най-вероятно, така че си преценява колко време има да отдели и как да си разпредели времето, така че да се впише в него.
Попитайте се да се вписвате във времето, което сте се определили, разбира се. Но пак се опитайте и да се наслаждавате на процеса. И да наистина да отразявате всички тези случвания. Които усещате в тялото, чувства, емоции, мисли. А мен и се прииска да сложа повече цветове. По-шарено да ми стане. Цветенцето. Цветенцето. Ето, даже си го асоциирах с цветенце. Наистина. Интересно. Такова ми е усещането в момента и асоциацията, която си правя с моето име. Като едно цветенце и тук една експлозия от цветове искам да задействам. А вие не забравяйте да се наблюдавате и да отразявате и мислите си. Не само чувствате емоциите. Ето аз в момента се изненадах как се прокрадна в главата ми това цвете. И му се наслаждавам и така си го обгрижвам и сега ще го полея. Отслагам още и още цвят. В моята рисунка. Да, може да погледна във Фейсбук, има ли коментари, въпроси. Нещо ми замръзна там страницата. Добре, всички рисуват, чудесно. Всички са се задълбочили в това да изследват и да приемат имената си. Разбира се, аз имам теми, цял списък, свързани с любовта към себе си, с приемането, с всичко, което свързвам с любовта към себе си, но както вчера споделих, абсолютно всеки един от вас интуитивно може да усети различни други теми. Нещо, което така му се прииска да рисува, което му се появява като осъзнаване или като някаква подтема в по време на рисуването, споделяйте, ще ги включваме в списъка. Разбира се, ние сме група и абсолютно всеки може да участва с идеи какво да включим. На миналия маратон имаше такива заявки, мисля, че ги поизпълнихме. И 21 дни са много време, в което можем наистина да включим много теми. Така че, разбира се, че ако някаква тема се прояви и при вас, ще и намериме място в графика. Просто споделяйте и не се притеснявайте. Ето аз повтарям цветовете сега. Прииска ми се да са по-наситени. И можете да изследвате също така и цветовете, които използвате, оцветявайки съответната буквичка, защото ние тук, ако си спомняте, надявам се не сте забравили, си сложихме буквички. Нашите кръгчета са буквички,
от нашите имена. Какво искате да приемете? Може да си изборите нещата, които са ви важни във връзка с вашето име. Какво ви носи вашето име? Как го усещате? Какво ви дава? Как ви кара да се чувствате? Как се чувствате, когато си чуете името някой друг да ви го казва? И по това всъщност даже ще усетите и доколко го приемате, защото много често той е на подсъзнателно ниво. Нали, нещо, което още си мислим, е това сега го отработих, това го знам, това го приемам. Няма проблем с седи си кое, обаче то се оказва, че си има някакви неща навътре в нас. Значи нека да ги разгледаме в дълбочина. Добре, и сега съм готова да пусна и линиите на полето. През моята рисунка. Когато пускате линиите на полето, много е важно да ги интегрирате добре. Ако не ви се получава добре с плътен маркер, просто използвайте по-тънък. Знаете, тези, които рисуват по-дълго вече време с мен. За тези, които се включват сега, просто го обяснявам, за да знаете. И ето така ще си пусна тук. Една, две, колкото усетите, че имате нужда, линии на полето. И фиксацията е кръг. Още един кръг се появи в моята рисунка, който ще бъде моята фиксация. Как се чувствате? Вече сме към края на нашето рисуване днес. И наистина се надявам да сте се заредили, да се чувствате добре, защото пред нас е един прекрасен ден, нова седмица. Нека всички да се заредим и да го изживеем по най-положителния начин, свързани с нашите имена, с себе си и нека да развиваме този потенциал, който нашето име ни носи. Повтаряйте си го и се зареждайте с положителните емоции, които то ви носи. Ако пък някой не изпитва положителни емоции, свързвайки се своето име, създайте си ги. Създайте си ги и си помислете как бихте искали да се чувствате, ако сега не ви се случва по този начин, по който ви се иска. Какво е това, което може да направите и вие, за да изпитате положителни емоции и да се свържете, да приемете с любов и благодарност вашето име? Защото то ви е дадено с любов и със сигурност е изключително важно за това вие да разгърнете вашия потенциал и да бъдете една все по-добра версия на себе си всеки ден.
И когато ние приемем, ние получаваме. Тоест, ние получаваме от енергията, която нашето име ни носи, и се свързваме с нея. Когато отхвърляме и не харесваме и се противопоставяме, всъщност ние не допускаме да приемем тази любов, която и сила, която ни дава в случая името, ако то е нашия обект. В нашето рисуване днес беше то. И аз приключвам вече. Сега ще се включа, за да ви поздравя и да ви пожелая прекрасен ден. И утре ще рисуваме отново заедно. Разбира се, публикувайте рисунките си в албума. Така, приключихме за днес. Надявам се да сте се свързали дълбоко с името си. И ви желая един прекрасен ден, а утре ви чакам отново в 8:30 да продължим да рисуваме и да се обичаме. До скоро!